Иска да ви кажа няколко неща за пробиотиците, какво всъщност са те, къде се намират, защо трябва да ги приемаме и как да си ги набавяме. И сигурно сте чували, че най-големият имунен орган в нашето тяло са червата и по-конкретно чревната микробиота. В червата се намира някъде около 80% от цялата ни имунна система и в нашето тяло живеят много голям брой бактерии. Повечето се намират в храносмилателната система, в областта на червата и най-просто казано се разделят на два вида – добри и лоши бактерии. Те трябва да бъдат в един постоянен баланс, за да може да сме живи и здрави. Имайте предвид, че съвременният начин на живот, нездравословната храна, стреса, приемането на антибиотици може много лесно да разклати, да наруши този баланс, за който ви говоря. И тук вече на помощ идват, разбира се, пробиотиците. Какво обаче представляват те? Това са микроорганизми, съставени предимно от бактерии и малко дрожди, чиято консумация има супер много ползи за човешкото здраве. Думата пробиотик идва от комбинацията между латинското про, което означава за, и гръцкото биотик, което означава живот. Ползите от приема на пробиотиците са безброй. Повлияват за всякакви храносмилателни проблеми, автоимунни заболявания, кожни заболявания, розацея, акне, атопичен дерматит, тревожност, синдром на раздразнените черва и много други. Както с витамините, по същия начин и с омега-3 масните киселини, нашия организъм не може да ги произвежда. Трябва да си ги набавя отвън, с храната или като хранителна добавка. Ще ви дам пример за някои храни, които са богат източник на пробиотици и не мога да не сложа на първо място българското кисело зеле и българското кисело мляко. Хубавата, вкусна, домашна туршийка, която толкова много обичам да хапвам, особено зимата. Пробиотици има също и в някои напитки, като комбуча. Това е една много интересна комбинация между чай и дрожди и ви препоръчвам да я пробвате, ако досега не сте опитвали. Ако обаче вашата диета не включва храни с пробиотични бактерии, тогава ви препоръчвам да си ги набавяте с хранителни добавки, защото така знаете, че сте приели точното количество, което ви е необходимо. Иначе се чудете дали хапнах достатъчно кисело зеле или да хапна още малко, а пък после идва един друг неудобен ефект от зелето, ако прекалим с него, знаете за какво ви говоря. На пазара има много различни пробиотици в течна форма, на прах, на капсули, на желета и какво ли още не. Аз приемам и препоръчвам пробиотика на компания LR Pro 12 и сега ще обясня с какво се отличава от всички останали. Това е ново поколение пробиотик, който се състои от троен комплекс трипл биотик. Пребиотици, полезни бактерии и постбиотици. Самата капсулка е двойно капсулована, което гарантира, че полезните бактерии ще преминат успешно през стомашните киселини и ще достигнат точно там, където има място, а това са червата. В Pro 12 има 12 щама пробиотични бактерии, а не както в повечето между 3 и 5 щама. Приема се по една капсула на ден, вечер и една опаковка съдържа 30 капсули, която стига точно за един месец. Може да поръчате от мен или пък мога да направя и още нещо, да ви помогна да си направите регистрация и да си ги поръчвате директно от завода производител с много голяма отстъпка. Каквото и да изберете, аз съм насреща. Бъдете здрави и се грижете за себе си. Чао!